Дето и да се намира батето, винаги бърза за среща. Размисли страсти с Кат. Последен зрител, защото имам среща. А не можем да имаме до 10:20, не можем да прекъснем предаването. Ето защо не е чудно, че батето се превръща в татето. Канал 3, 1:1. Българите са 8 милиона, ние сме по-малко и аз от утре няма да хода в Португалия, ще тръгна из страната, за да увелича народонаселението. С помощта на министъра. Обикаляйки страната, батето започва да го забожда. Жълтини на същата телевизия. Мога да го забуда тук. Да. Леле, какво виждат моите очи? Да. Леле, какво виждат моите очи? Леле! А какво виждат нашите? Започнахме с грене на ракия, как ще завършиме? Не ме занимай с глупости, бе. Ще завършим с ужо. Идва ред и на най-известната гръдна обиколка, Аня Пенчева. Струва ми се, че подаръкът не е точно тортата. Виде ми се, колега, че си паднал по гръб. Ако това ви се струва просташко, чуйте следното. Размисли и страсти с Кат. Тук Стефка Костадинова. Да. Тя един път си забрави сутиена вкъщи. Така ли? Да. Лошо. Един път си забрави сутиена вкъщи. Колега, помниш ли на стената любим портрет? Не ме занимай с глупости, бе.